Какво по закон трябва да правим, ако попаднем в пътно-транспортно происшествие? Аз съм Анелия от Застрахователен брокер Вяра и този канал е за теб, ако ти си от хората, които искат да са подготвени за всяка ситуация в живота. Това видео е за теб. Така че абонирай се за канала, натисни камбанката, за да знаеш на време. Какво да правиш по закон, ако попаднеш в пътно-транспортно происшествие? В този канал споделям полезна и ценна информация, свързана с застраховането и риска, това, което съм видяла на база професионалния ми опит като допускани грешки, и създавам тези видеа за хората, които искат да знаят на време, които искат да са подготвени и за хубавите и за лошите ситуации в живота. Защото пътно-транспортното происшествие е ситуация, която не може да се промени, не може да се върне назад, а допуснатите грешки могат да струват скъпо. Първата най-неприятна ситуация, когато има телесни наранявания. В този случай трябва да окажем първа помощ и веднага да се обадим на телефон 112. Оттам ще дойде линейка и кат-пътна полиция, които да регистрират происшествието. От телефон 112 ще ни дадат инструкции какво да правим, как да реагираме и ние трябва да ги спазваме дословно. Не напускай в никакъв случай, не напускай пътно-транспортното происшествие, освен ако по спешност не се налага да закараш увредено лице в болница. Когато го направиш, се връщаш веднага на пътно-транспортното происшествие и то след като си звъннал на телефон 112. Втория случай е когато няма телесно нараняване. Тогава с другия водач трябва да установите контакт и да попълните двустранен констативен протокол. Най-гледаното видео в канала ни е как се попълва двустранен констативен протокол. Ако не ти се е случвало, ти препоръчвам да го гледаш, защото много е трудно да се случиш да попълваш двустранен констативен протокол в момент на стрес. Ако вие с другия водач се разберете относно обстоятелствата и вината, попълвате двустранен констативен протокол и не се налага да звъните на телефон 112. Но във всички останали случаи се обаждаш на телефон 112. Например, докато паркираш, удариш друг паркиран автомобил и там не е собственика, няма друг водач. Звъниш на телефон 112. Ако при паркиране увредиш друго чуждо имущество, отново звъниш и регистрираш происшествието на телефон 112. Защото в противен случай, напускането на пътно-транспортно происшествие, ако някой те е видял, ако пристигне информация до КАТ за твоя регистрационен номер, може това да ти струва много солидна глоба и отнемане на шофьорска книжка. По принцип не е хубаво да се напуска пътно-транспортното происшествие, ако не си се обадил на телефон 112 или не си попълнил двустранен констативен протокол. Само тогава можеш да напуснеш происшествието и за да спасяваш живот. Ако с другия участник нямате споразумение относно обстоятелството, той е агресивен, не се съгласявате, веднага отново звъните на телефон 112, за да дойде кат-пътна полиция и да регистрира происшествието. Ако ти обаче си виновен, горещо ти препоръчвам да преглътнеш и да попълниш двустранния констативен протокол, защото иначе ще ти бъде наложен на глоба и акт за административно нарушение. Ами това са трите ситуации, в които можеш да изпаднеш, ако попаднеш в пътно-транспортно происшествие, и това е начинът да действаш така, че да си гарантираш интересите. Ако ти имаш опит, ако ти се е случила някаква ситуация, ще се радвам на всеки твой коментар, така че моля те, коментирай, сподели с мен и с всички, които гледат видеото. Толкова за днес от мен. Благодаря ти за вниманието, карай внимателно и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с мен.